Е, къде работим в момента? Да не знам, Чакай високолетача да хванем. да ни направи два пъти сега, брат. Давай! Ще фърля. Ударалата. Брат, то нищо не се вижда. Тук къде е? Аха. Опа, гайба майка ми брани, намира гай тук кара деца. Не знам, човек, аз на шано снимам. Трябва да се вижда, човек, не мога блести, бе. Какво прави по два пъти? Не, човек, ти съм жери правиш. Просто не направиш, че знаеш къде отиде високолетача. Не знам, бе, брат ми. Айде ти кажи. А? Ти кажи. Ти не го ли виждаш на телефона? Абе, виждам го, ама къде е по-близо. То къде отиде? То фана с диваците. Дали? Не, бе, сега като сме на сянка ще се вижда, бе, човек, разбираш ли? Просто аз сега тъй не го виждам. Тук, защото много гадно. Чай с тази които да заснемем. То брат фана, що ни на брата я? Не знам, бе, ай ти кажи. То замина. Карам другите. Мой да не направи. А. Наредим на 12 години.
Сега направи много хубаво, човек. Сега направи много хубаво и се спря чак под Каневата къща. Под Каневата къща се спря. Белослатянското кое? Ама, тук ли там? Да, е там кацна сега на Канево. Стига, че прави ли голяма лента? Да. Отново висока. Да, и ще видиш после. Много високо. 3-4 стълба. Там ни кацна ли някъде на Кумина, на Канево? Да. Там, нали, аз го видях и сега. Слез направо под къщата. Ето и гледа посуне. Ти. Прави парцели. Ти беше много дълго болно, той от тия дет падат в ръка. Че бялото пък хищно се вижда и бахти. Бяло и червено, къде е? Вчера да ми направи нещо. Не знам, че аз вчера едно падна в джиерото и те не можа да го видя кое е. Бяло и червено, не го виждам дали се. Това такова с хубаво време. Няма да се летача и само горе. Шумът съм бира шумът. Ти белойки снял толкова хубаво игра, бе. Кое е? Ти го хубаво вчера. Що те? Я бе спирам, брат, да мога да погледам